sé si son gordos, que a la señora le digo, ¿por qué tú? E već u vremenu sam se sjedi tu, tu bi kažava ropa, ti će najlesno da vi kaže. Spitam go postojano, нали, дарените вътре, че са много отстрани. Окей, okay, добре. Това е едно удоволствие, което те кара да се чувстваш и вместо с теб, че си, че си тренир, че си българин, че успяваш. И аз така, защото здравя полета, се представя добре. Как си излезе говорил в оставащите два мача групата? О, много по-спокойно. Днес ни вече не остана прекият мач. Включително след футболистите така и ясници на продължността, че тъй като знаехме, че една точка ще класира в Европа и малко ли много това натеже. Самия факт, че за мен ми беше най-напрегнатия матч, представям се на футболистите, който мога да е на терена.